Ето, че дойде време и за специалния панел Gold School, в който знаете и показваме класики от историята на българския хип-хоп. Днес ще си припомним златните моменти от началото на втората българска хип-хоп вълна. Ще си припомним и соло дебюта на Диаманди, заедно с неговото парче Диамантена мина от 1999 година. Гледаме! За тебе, моята песен, бейби, лети от сърце. Ще повярваш ли в чудо в любовта към теб? Живота не е лесен и полек от перце. Една вибрация подобна на Диамантена мина. Чуй, любовта е всичко един диамантен кръст, но не е лесен. С него аз за теб съм кръстен, защото пътя е тесен. Аз съм гангстър безсен. Над пропасти ти до мен вървиш, какво ли мислиш си? Аз казвам, стой ме чуй, повярвай ми, безопасно си като честа си. Пред теб се пазя, не разбираш и какво аз правя, за да те запазя аз, недокосната. Всичко знай, дори и това, което не е по нрава ми. Кажи ми, Боже, колко има. Аз съм с теб и ти си с мен, кажи сега и моето име. Знай, всеки ден съм фен, бесен от стомана, връх стресов, от улицата съм белязан, с кръст съм тестван, учаващо отробно смесен, но никога забравил чест, с твоя бог смези тук вовек. Удаци, всеки ден щом видя вестник, сам се виждам, там върха ми се притрича, това е притча, тази скапа на лъжа, знам, не ме превлища, а ме кара да мъста за теб. Кажи ми, Боже, колко има, какво има? Мамо, гледай и пази ме, стресът мина, диамантена мина. Кажи ми, Боже, колко има, какво има? Мамо, гледай и пази ме, стресът мина, диамантена мина. От твоя знак нямам връща, не назад. Животът е игра, знам една игра. В ръцете ми предай се, няма смисъл за мене да се молиш. Аз сам стигнах до моят стил, без спринт, как го правя, hey, baby, искам сърцето ти за мен да е. Защото няма никой друг, който стигнал е до тук, но аз намерих път. Тесен брод, няма връщане назад, дали разбираш ме? Прости, че плашате днес, това е моя ген. Аз съм човекът с мънтяща страст, подкова нося в мен, има Бог в мен жесток. Щом съм тук, разбери ме, вино тлей. За старите приятели, къде са те? Където и да са, разчитата мен. И всеки бич роден тук, в Уестсайд, е войник като в Косово или Ирак. Млад и силен стоманен пелдак. Ще ти кажа, запомни го и ме следвай. Няма простор избор друг, погледни върхът. Животът те измама, една преграда, смешна драма, в лицето ти крещя, лейди. Пред теб, през дима, ще прогледнеш с очи и крашка, що направиш само пред страха. Кажи ми, Боже, колко има, какво има? Мамо, гледай и паси ме, стресът мина, диамантена мина. Кажи ми, Боже, колко има, какво има? Мамо, гледай и паси ме, стресът мина, диамантена мина. Кажи ми, Боже, колко има, какво има? Мамо, гледай и паси ме, стресът мина, диамантена мина. Боже, погледни ни и ти. Млади сме, силни са нашите души. Но чуй ме ти, разбери ме и прости ми. За пръв път ще ме чуеш как се моля. В мен има демон, безконтролен, скрите в мен наделял и сякаш не мога. Всички сякаш завладял е, но не съм. Вече луд в мен, човека е друг. Бронирах сам е сърце, ти не ме лъжи. Аз съм прав и вече знам и ти не се грижи. Мили Боже, погледни ме на зла земя. Няма как да се откажа и умра. Дости накрая аз състани и оцелях. Но за почивка няма време, дори разбрах. Нещо себе си дочух, съзрях моя път. И ще ти кажа, че пред мен за кой ли път се появи самия той. Самик изчезна, изчезна, не е жив, но в мен е жив знака. Тупак, той ми дава силата. Ще си видим ли някога, аз се знам пак.
нож, да живееш на нож или сам срещу живота. Вярвай в мене и пази ме без край. Това е живота в моето гето, тук ще умра. Това е Urban TV с мен Васил Николов, а.к.а. Теслата. Днес предаването видяхте премиерните видеоклипове за седмицата. Видяхте ексклузивно интервю с Алекс Мол и Джем, които разкриха интересни подробности около съвместната си работа. Тази седмица видяхте още едно ексклузивно интервю с най-младия режисьор на хип-хоп видеоклипове у нас, Авард. Рубриката Gold School си припомнихме златни моменти от историята на българския хип-хоп с трака на Диаманди, Диамант е на мина. Това беше предаването за българска хип-хоп музика, Urban TV по Box TV с мен Васил Николов, а.к.а. Теслата. Както знаете, вече имаме официален YouTube канал, на който може да влизате и да гледате всички по-стари наши издания, както и допълнителни видеоматериали. Това беше всичко от нас за тази седмица. Ще се видим пак по същото време на същото място, всяка събота по Box TV от 17 часа и повторение сряда от 19. Това беше. Чао!